Добре сте дошли. Аз съм дядо ви Петко. Знам, че като ме видите, искате да ви покажа как се реже нещо на тънко. Има една народна мъдрост обаче. Който не работи, няма да яде. Днеска съм решил да ви покажа как хубаво да си почистим скарата. Първа и най-важна стъпка. Изключете скарата от тока. Тук служи една удивителна. Много е важно. Трябва да поддържаме нещата, за да не служат дълго. От мен да го знаете. Тази скаричка имам от 10 години и още ми служи. Не ги правят като едно време. Тайната е да го правим редовно. Много е важно. Готово. Така. А сега да нарежем нещо на тънко. 30 години тандем. От поколение на поколение.